Ами, в куликата ми имаш хлеб, там като приключва това. Абе, римоза къде е, бе? На римоза съм Мерседес. Римоза, бе? Аз имам твърде, не, аз първо нямам телефона, не че съм го искала. Аз го имам. Ама второ... Ама има и слънце, което е... Да ги видя. Аз викам да се обадя на Таня нещо. Ще слабо осветлението е малко. Аз не мога да видя даже. Здраве и любов. Късмет и любов. Щастие и любов. И въобще любов, оттам нататък всичко друго се нарежда. И да ви кажа, тая вечер сме се събрали да видите нещо различно от друг път. Значи тук са нали много книги. Много книги на много сборници. Това, което тая вечер вие ще видите, първо има много шашно заглавие, пък аз много ги обичам тия. Червилото на Пегас. Като чух заглавието на книгата ми стана весело, защото кой знае защо е установено, че Пегас бил кон, а може да е кобила. Няма гаранция. Каква гаранция? Що пък да няма червило, кобилата по-удобно, така по-сме му свикнали. Честно да ви кажа, аз като видя едно име, аз не знам кой стои зад него, разбира се. Мея, Алфа, Лайла, Марта, Естир, Уф и Вицавия. Много съм се смяла на Уф. Добър вечер! Благодаря ви за присъствието, че направихте този жест към нас в тази зимна вечер да сте тук. Благодаря за поканата на Ели Видева и на вашия клуб на дейците на културата. И на Златка Митева също благодарим. И започвам с едно стихотворение на Алфа Ц и Маргарита Панайотова. Казва се "Тишина в червено". Тънка четка, маслени бои, забърквам ги в палитрата й сива. Платното бяло е, навярно го боли, от щрихите ми лъха на мъртвило. Не съм художник и не знам защо в картините ми цветовете все умират. Не им достига нещо, май живот. За мъртвите запалвам пак кандилото, не помня после, чак час или пък два, обвити са в паяжина, нямам спомен. Рисувала съм. Аз ли съм била? Настъпвам някакви бои по пода, прибирам четката, изцапана с кръв. Картината ми тишина в червено, боли отляво, но животът е такъв. Тухни кандилото, не ми е време. Сутрин с розовата риба на изгрева. В сънливата мрежа от облаци и мъгла една розова риба на перваза ми приплясква с перки. Февруари. Сутрин. Удари с опашка стъклото. Снощи плуваше риба луна. Разточителни тичинки от зората полепват, или рибешки люспи, или дни, които горя докато се улуча. Сънят се отлепва от клетките и гледай ти, леко подскача нагоре по меките стълби от облаци. Стапя се възхитителна розова риба на изгрева. Сега ще дам на Мея да прочете своите подготвени стихотворения. Първото е включено в стихосна Либария, развива утрото от шела на мъглите. С идващото слънце разговаря и го разстила върху печените бити. Да може всеки досъбуден да опита, мига отгледан във вселенско зърно, една овална, топла медна пита. И баба не еде, ако може да ме зърне.
Споходи битката роднините и ето, завръща се сама в покоя на ръцете ми. Аз все си губя в пътищата си, където е минала душата и е останало сърцето ми. Съм си глуха. Самолетите пак ме вълнуват. 5 по 5 ги броя и си мисля колко малко билетите струват, а пък аз съм бурна в морето солено, като трома във власт на акула, да съм кожа на тази вселена, любовта, плодовитата нула, само днес да съм кривото раче, пасажер в самолет, първа писта, но когато синът ми заплаче, да го гушна единствено искам, все в същите 5 елемента, но надеждата вечер сънувам, как бръмчи като морзова лента, сякаш всичко от мен съществува. Изличната ми космогония. Във време на последни жътви, светулките са нощни стражи. Единствените, дето ме опътват и в тъмното са белег за кораж. В ролята, която имам да играя, светулките, проблясващи монети, хазартно ме прицелват в края по дългите опашки на комети. И прикосявам космоса си тъжен, разрязвам го като огромна диня, като сърце целуната от ръжен те много нажеженото сино, а по лярто и отново се събирам, като за сватба с тежките чиизи. Но ако още можех да избирам, избрала бих моминските си ризи и пролетното слънчево жужени, вибриращо по кожата на мрака, с когото щяхме да се женим. Да, този мрак отдавна бе ме чакал. И лъч съм по ръбатите му скули, за да узная вътре съм летени. С крила изтрих въздушните си кули и спомените с бъдещето в мене. А житото на снопи го завръзвам, облечена съм жътвена по злата, но след светулките безумно бързам да стигна в покоя на нещата. И нивата ми цялата в стърнища, прогонваме и аз се тръгвам боса. Гладът на мелниците се отприщва. Хамбар съм, но светулчица ти носи. Пърхът е вързал стадо от кози в набъбналото виме на транака. Катери се герданът от бради, почти до коленете на ламята, и рови в охлювите да не спят. Штурците вози да крещят високо, пълхи се любят в топлата им кръв, луната вечер ги дои в сеното, а всяко утро е синджир кози, израсло в челото на планината, и връща мислите ми по-добри, когато вечер им доя каймака, така се връсва гегата от дни в копитата на свободата. В общи линии, кой да се включи в книжката, задължителното единствено условие беше да няма издадена дебютна книга участващата авторка. Така си направихме подбора и после почнахме да се събираме парички, защото нали всяко нещо, идеите са чудесно нещо, но за осъществяването им са нужни ни много прозаични неща. И така се получи, че ни помогнаха хора, които също пишат поезия, които съвсем безкористно решиха да подкрепят така финансово нашата налудничава. Все още тогава ни се струваше много налудничава. Дали ще се снимаме? Дали сме Ами, то стават много снимки, няма проблем. Да, ще